Общинският комитет Васил Левски в Кюстендил, заедно с клубовете в училищата Млади възрожденци, ще организира поредица от мероприятия на улица Васил Левски в продължение на 3 дни. Те ще започнат още в неделя на 16 юли. Като в първия ден ще се започне с почистване на улицата, с боядисване на бордюрите, с рисунка на асфалт и подготовка на фотоизложба и изложба от произведение на членовете на клубовите Млади възрожденци и поднасяне на цветя на бюст паметника на Васил Левски, който е на самата улица. На 17 юли от 17.30 часа в градинката пред дома на учителя ще се състои литературно-музикална програма, като клубовете Млади възрожденци ще имат среща с почетния гражданин на Кюстендил Румен Манов, който ще връчи и членските карти на новите участници в клубовете към детска градина Славейче, към гимназията по икономика и менеджмент и други ново избрани членове на клубовите Млади възрожденци. В деня на отбелязване на 180-та годишнина от рождението на Апостола на свободата, два лъча от родолюбиви българи ще тръгнат от паметника на дядо Илю Войвода и улица Васил Левски, за да положат венци и цветя пред монумента на дякона в Кюстендил.